Здравейте, приятели! Аз съм Христо от Heaven Studio и днес ще ви покажа колко е важно да запазим амбиентното осветление в студиото. Както виждате отзад, се виждат лампички, цялата атмосфера, която е в коридния интериор. В същото време аз съм добре осветен, независимо колко близко съм до фона и до осветлението, което е рисуващо. Когато се снима видео, като в случая, това е сравнително лесно, но когато се работи с импулсно осветление, нещата не стоят съвсем по същия начин. Защото светкавиците гасят амбиентното осветление и унищожават цялата атмосфера, която е в декора и интериора. Ето няколко нагледни примера как да си запазим амбиентното осветление и да имаме добре осветен обект. Най-важното е да свалим блендата и да вдигнем месото.